thank you Ете, вие сте с подкаста на Twisted Jiu-Jitsu, джи The Good the Bad and the Twisted. Днес не, сме само аз и Боби. The Good and the Bad, The Good and the Bad twisted and the, lips the The Good and the Blue Belch. Да, the, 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 the Bad and the Good. И темата, която сме избрали за днешния разговор е свързана с една случка от вчера, буквално. И то не е само вчера, според той... на да, то. Но на случки и вчерашно сравняване то, топик, на всъщност не знам, си спомняш още преди 2-3 епизода да. споменах за него. Uh, и мисля, че днес след вчера mm. е много, много, много прясно и можем да го хванем. Mm. Така че, Добре да, да, да обобща да, да темата. Темата е нивото на бразилското джуджицо в, в България и нивото в света. Ние сме си говорили няколко пъти по тази тема е, и това, поделял... да, какво е да си Black Belt, какво е да си Competition Black Belt. За Марангони много пъти сме говорили по тази тема. Ами да, даже мисля, някакъв скорошен епизод да успеем да го включим и всъщност да направим епизода заедно с него, той е окей, okay. след като вече е в при Кайл в Штатите. Супер, много яко. Има малко повече свободно време, така че със с, с удоволствие би се включил. Yeah, да, Габриел би го, би го викнал. Той е ми е гостувал на мен в, в Сръх човека и това беше много, много яко, че се, че се включи тогава. Ами да, мисля, Габриел е супер. Аз го познавам буквално, са, лично го познавам по-късен етап. Запознахме се по-късно в, моята моя история, моя история, път в джитсто. Ам, но реално за първи път го видях още 10-та, 11 12-та. 12 той тогава го стоеше тук в България в предишната формация на Чех Мед Зенит. А... Е, Ей. <съща> <съща> И <съща> всъщност а, това са такъв тип хора, които Марто, какво направи става? Пожасно. е да. така, хората ни виждат по-добре, ако хората, които ни гледат в YouTube. Да, хората, които ни гледат YouTube, Не виждат Spotify, няма ли ни там на клип? Има не. ни в Spotify на клип, Сам... ни няма само Джо Роган. Само Джо Роган, да. Еми, 100 милиона. Е, ние сме някакви... Не, не, сме някакви роднини с него. Не става ли? Ако си роднина с Джо Роган, не става ли те дати те? Става, да, човек. Мисля, Той... не е като в България. Векаш. Той Тим Ферис го няма там, пък представи си. Ай, един ферризвърът кой 4 часа, като работи на месец, иска някой да го вкара онлайн. Никой не иска да вижда такива хора. Всичките работят 20 часа на ден. Та всъщност, Марангони, да, е интересен ам, човек и със сигурност ще бъде много интересно за така среща. По-скоро аз искам да формулираме, да разделиме хората, които идват в България, с които можем по някакъв начин да коментираме това нещо. По два, три начина. Първо, са хората, които идват така наречените джидсо-звезди. Аз съм споменал няколко пъти за, за тях, формулирал съм си ги по този начин. Това са хора, които са било то от историята на бразилското джицу било то от нашата история, било то в годините а, просто са идват като гости, както примерно беше Рафата, Рафа Мендес, Uh, точно беше спечелил 6-та си титла, 2 ADCC титли, 6 uh, uh, IBJJF титли, един от най-доминиращите федералейт uh, шампиони в историята на бразилското джуджицо. Uh, идва в България, той е джуджицо звезда за мен. Mm -hmm. Ето това е една джуджицо звезда. Кайо, от една страна, може да бъде категоризиран като Кайо Тера, нашия учител, като звезда, джуджицо звезда, защото mm -hmm. той също е многократен шампион, два пъти с ги, 10 пъти много ги World Champion. Това не е малко, не, като а, количество успехи. А, идва ли са много други хора? Идва е а, Лео Вейра, идва е Родрио Кавака, а, идва е Габриел Марангони, то ще е в друга графа. Майки, а, Майки Мусумеци, Кайл Тера, Рафа Мендес, Uh, компридо. Това са все хора, които са в основополагането на джудитството, това, което виждаме днес, и, и благодарение на които смея да твърда, че мейнстрима се увеличава и всъщност ние не можем да ги пропуснем. Така както всеки може да каже, да, едно време историята на Хелио Гресия била такава и такава. Има някакви контрвърши моменти, което ми напомня, че също така е идвал освен Родрил Кавака. Роберт Драздел, мисля, това е също World Champion и, то, и ADC Champion а, в, в България. Тези хора са стъпили върху това, което е създал Хелио, било то маркетинг много добър, било то някакви притчи, легенди и така нататък, но те са развивали чужицата в последващия му етап. Mm -hmm. Те са хората, които са били на първите световни първенства 98-99 година. Те са хората, които са били на първите adc сита в uh, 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 контекста на това Хойлер Грейси е в България. Нали? Това не са малко, малко звезди. И тези звезди, колкото са важни, толкова има един момент, в който вече те не са необходимост. В, uh, в необходимост имам предвид, че много е интересно да се видиш Хойлер Грейси в... Uh, ние когато бяхме на семинар за първи път 2010 година, 2009, всъщност, 2009 година беше Хойлер Грейси в България, аз съм бил на този семинар, беше супер интересно, той малко преди това почти спря да се състезава и съответно вече не, не, не беше активен състезател. А малко след това направиха втория матч с Еди Браво, който беше супер голям шоу на Метамориса и, и Еди почти го тапна и никой не може да повярва, не знам да си го гледал този матч, Препоръчвам ти го. Втория матч, който, тъй като Еди го бие на ADCC 2003 година. Uh, което е голяма сензация и му помага реално да развие до голяма степен Тент Пленет, mm. като някакъв все а, пак, а, някакъв рекогнишн. Mm, и след това прави втори матч и Еди го вкарва в, в, в една ужасна позиция, в която ти прави Кал Слайсер, Ни Прешен, Хил Хук и то ход почти в едно. Mm -hmm. В смисъл... М трябва да го видиш да можеш да. Е, еквалайзър. Мисля, че се каже. Просто е брутално. И, и холя Мисля, това е... <coughs> Със сигурност това са звезди. Хора, които са, ние ги гледаме и сме супер впечатлени с тях. Как а... като гледаш Лео Меси? Ами не, Лео Меси е следващата поколение. Okay, това Марадона. е все едно гледаш. Марадона. Примерно, Марадона да. или Стено гледаш, а, примерно, дори ако гледаме на нали, Каза да. Меси, все пак Барселона, Христо Стичков. Да, да. това е предното поколение, което е дал нещо и съответно е запалило много хора. Благодарение на тези хора, успехите им постепенно са се заформили други хора, които си идвали. След това М. е Роналдо. Ето Роналдо, примерно. ама да. Не, Кристиан Роналдо. Роналдо. Да, феномена. А, фе, нали, а, после имаш а, Неймар. После имаш. Мисля, това са някакви хора, които са наистина следващото поколение, но М. те са стъпили върху някой. Да. Такъв тип хора са, както изборих на нали, така. хора. След това имаме следващия тип хора, които някои от тях са бивши звезди или настоящи. Тоест, това означава, че те се стезават все още на голямата сцена до голяма степен, каквато може да бъде Рафа Мендес, ако някой от клубовете обаче е под Атос и вече в частност Елджей. Тоест, когато ти си... Да. Когато ти си част от техния клуб, тогава тази звезда вече не не е звезда в контекст. Той ти е учител. Тоест, неговия статут малко се променя, защото когато идва регулярно, не е за шоуто, да го видиш, да го пипнеш и така нататък, а е за да те научи на нещо. И по същия начин смятам, че хора, които а, вече са идвали а, в контекста всъщност на звездите, да. които са идвали, е и семинара, който беше да. с Филипе Пена да. преди един месец. Забравих, да, Бруно Бастос също. Нали, това са хора, които те наистина са м категория на звездите. Mm. Okay? Мисля, високо да. разпознаваеми имена. Макар, че а, всичките хора, които изборих с изключение на Бруно, са всъщност... По-голямата част звезди, защото те са в аду от шампиони. В да. ни, никакъв случай не е уважавам Бруно. тоест е със сигурност огромен, голям шампион. А дори нашия учи има голям респект към него mm -hmm. и към знанията му и към всички неща, които е, е направил за спорта. Просто казвам, че разделям хората, за да може, за да може хората, които слушат или гледат, да, да предвидят да, представа да, да предвидя, mm -hmm. какво точно искам да им кажа. Така, тези хора са много полезни за клубовете, ако тези клубове са под тях. Ако те са им дали система, ако са развили система или имат такава, която преподават, а, забравих лука слепри, нали, ето поредният да. поредния човек, който също е от нивото на звездите, да. защото той е действащ Adult World Champion, шесткратен, кратен. това е, не мога да го обясна колко, да, колко високо е това, нали, като ниво. Тези хора, когато започнат регулярно да идват на това място, те вече не са а, хората, с които да, си, да ходиш да правиш само снимки. Те са вече от хората, които а, те стават учители. Нали, Майки Мусумеци е звезда, защото идва веднъж, но Лукас Лепри, Кайл Тера, Бруно Бастус, Компридо не са вече в тази категория на, на, на звездите, mm -hmm. с които ти ходиш там да, нали, да си направиш една снимка и да те научат на две техни техники. А, така, инцидентно. Ти ходиш системно да учиш и слава богу, тези и следваш техните препоръки и се развиват. Точно развиваш, така, и се развиваш. И това е супер важно, mm -hmm. защото тези хора са вряли и екипяли в, в меката на джуджитсото и продължават да го правят. Някои да. от тях са действащи инструктори, а, дори състезатели. Да. Мастър шампиони. Мастър шампиони, шампиони, ето Бруно, Бруно. Кайл. А, това са хора, които... Лук слепи още не се е на мастер, но то няма и смисъл, често казвано. Имайки предвид какво прави с АДО от Но. Това са хора, които в един момент, и да не се стезат и стеза, те са дали достатъчно на спорта, върху което ние се по някакъв начин учим, кефим се, mm. а, интересуваме се и също времено развиват клубовете на местно ниво, като им дават ноу-хау в насока джуджицу. Тяхната роля е супер важна. Пак казвам, за мен е изключително важна. Но ние вече, България, не сме на това ниво, на което имаме нужда такива хора да идват Тоест, имаме повече нужда от тези звезди, които вече са учители, да. отколкото да, да пипаме звездите. Има нужда от знанията и уменията им, не Точно от така. славата и от бляската. Да, и от снимките и, от климките, и... тия да, неща. Okay. Тези неща бяха много важни и полезни. 2009, 2010, 2011, когато нямаше нищо тогава. Популярност. Си, ня, някои от куповете да. в България бяха на Световното в Абу Даби и снимка с Андре Вал на, на летището или пред залата беше като наистина се снимаш с меси на ресторант. Да. Mm -hmm. Има ли нещо общо с съзнанията ти? Не. Една снимка с някакво величие. Спомни си Магнус, нашия а, предишен учител, когато отиде да гледа на живо Еди Си, си в а, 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 Лондон 2000 а, в коя година беше 17 или беше. Не, извинявам се, 2017 бяха вече последните години. Значи това е 2009-та, 7 -та или 9-та беше в Барселона. След това го направих една година в Англия в Лондон беше. Не, го Google, да, Google, мисля, че 2011-та или 13-та. Еди mm -hmm. сила на ще напише, то ще излезе. 11. -та. Залагам 11. -та. Добре, Я, да И? И беше отишъл да гледа на живо мачовете. Мисля, това е някакво брутално шоу, както мога да се сетиш. за хората, които са любители на този спорт, И е. Мисля, това е наистина да гледаш. Лондон Интернешнъл от 2016. А? 2016. Не, не е това. Добре. Не е 2016. Офи... Добре, аз ще. Виж, ADCC, ADCC Championships напиши. Да. А, 2007 или 2009 е в Барселона. И след това следващото е. А... Адиси International, да, 2016. Кой, ти за, за какво? Ми, за къде коя се се, те, те, Не, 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 няма значение среща. А, okay. Те бяха в Бейджин, бяха в а, Лондон, Барселона, mm -hmm. Mm -hmm. последната година е в Лас Вегас, а, имаше едно в Бразилия и п, има в Абудаби едно, което е 2003 или там, 2005 все едно, не че, е толкова важно. Въпросът е, че си спомням как може и 2016-та, да, не, 16-та не, те на, те са на нечетни години. да, те са на 2013-та. Добре, сета. Да, че аз ще почита. Блубелт, какво да ви кажа? Аз 2013 не съм знаел за чужито. Аз за себе си не знаех нищо, аз бях надебелял тогава, сериозно. другото бях по-малко, отколкото съм в момента но бях по-дебел. Какво? Бях пак 85-6 кила, но бях по-дебел. Така е? Да, бях им едно корем, че имах и бях. 2009-та, добре, бях ето, виж, 2011-та, прав съм, Нотингам обаче. Окей, okay, добре. Така, значи, 2009-та Барселона, 2011-та Нотингам, 2013-та 2015 Сао Пауло, после беше в, Нурвей, в Финландия, 2017 и 2019 което реално а, а, беше в, а, в Америка, а, това е всъщност а, това е последното ADCC, в което галвало игра с Филип Пена. Mm -hmm. Та, 2011-та, правилно си помням. Магнус отида на това и ми спрати снимка с Марсел Гарсия, Андре Галвао, Роджер Грейси. А, а, все някакви хора, които ти си гледа на филмчета, разбираш, и ти mm -hmm. представяш само да застанеш от тях какъв, какъв а, велик респект е за тебе. И тези хора тогава наистина бяха много необходими, защото ние просто се кефехме да ги видим, да ги пипнем, беше възможно да ги пипнеш. С последствие, въпросните хора започват да идват все повече и повече и да развиват техните кулове тук. И М -м -м. предават знанията си. Това е супер важно. Много, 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 много важно. Но, това не ни прави близко до това ниво. Ни са, трябва да сме абсолютно обективни. със да. себе си. Не защото е лошо човек да си вярва, а защото е хубаво човек да знае как да си вярва? Къде да се гледа? Как да погледне това е огледало? Защото иначе ти имаш шанс да се самозалъгваш и тогава стават големите, големите дубки нали, в нивото. И след това имаме следващите хора, които са хора, стремящи се да достигнат звездите и нивата на тези звезди, евентуално да станат инструктори последствие, или просто да бъдат хора, които идват регулярно или нерегулярно, време на време, без значение. Да правят семинари, т.е. да изкарат някакви пари. Това са хора като Габриел Марангони, това са хора като. Имаше един. Едни е, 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 хора, които поканиха. А, Ружо, Ружо, забравихме името. Това са хора, които идват чат-пат на местно ниво, може да не са въобще близко до световното, добри инструктори, могат да бъдат супер добри учители, но не са на това ниво. Мисъл, много е тъпо да го признаеш за себе си и някой друг да ти каже: Ти не си на това ниво, ама това е истината mm. и ние трябва да я приемем. Това са хора, които имаше а, а, едно момче от Полша, което беше при а, Варненци Мачей, който, Ванко, е имал среща с него в 2015 година на Европейското неваза в, в Холандия, което е супер високо ниво за нашето ниво, но е далеч от световното ниво. Мисъл и. Това се доказва, в смисъл статистически мога да го видиш. Габриел Марангони онзи ден стана световен шампион на Master One Black Belt. И това е една постигната за него мечта, но той е далеч от Black Belt World Champion Adult. Adult. Mm. Става е европейски на Adult. No Gi, yeah. European mm. Champion. Има два бронза на европейското Лис... Лисабон. А, има, ако не се лъжа, бронз на No Gi Worlds миналата или по-миналата година, което не, това не е малък успех, просто не е първо място. Тоест, за да станеш първо място тази година, ако той искаше да стане първо място, трябваше да играеш с хора, които са а, Соса, този, който би преди две седмици майки мусумеци на Who is number one. Мисъл, ти представяш си какво е нивото на този човек, при условие, че Марангония тренира с мусумеци и знае какво е нивото на мусумеци и този го бие. И му е приемал втора година Black Belt, трета не знам колко години е бил Black Belt. а Марангони е вече 11 години, 9 години, не, 9 сигурно се, 10 години Black Belt. Представяш си какво е нивото на тия хора, след като Марангони не може да ги бие, още. това не прави Марангони по-слаб, по-смотан, да. по-лош учител или каквото да било, напротив, той е супер. Но той е връзката между нас, такива не, хора като него и след това идват учителите или звездите, mm. Тоест. Звездите ги категоризираме като някакъв мега-висок левел, да. които са топ 3, топ 5 на World Champions, Competition, ADCC competition да, говорим. Да, Не говориме да, за, за някакви други да, да. аспекти. Тези хора носят друг тип знания. То, това е единственото обективно, че всъщност ти на световно ниво с най-добрите в света ти си на ти си там. Това е като франклиста в тениса. Да. Ти можеш да си най-добрия и в тениса, и в футбола, да си някаква невероятна звезда, ама да не можеш да преподаваш или да нямаш знания. Именно. Точно това, това, да. за това говорим. Да. И всъщност ние сега можем да изберем и след това разбира се има останалата, остания тип хора, които са някакви пътуващи, без значение какви са, кафеви, черни, колани не. и така нататък. са, Които са добри, високи не. ни като ниво спрямо нас. Но те са далече от междинното ниво и много, много, много далече от следващото. Мисля, трябва да сме обективни. Да. А тези хора носят знания, които ти помагат да се доближиш до следващото. Обаче, като ти играеш след това с Марангони и ти разбираш, че м -м, нещо не става. Нещо не е наред. Не сме толкова близо. Мисля, Мар Марангони последния път, като беше миналата година при нас, първо, по-миналата година есента беше за две седмици. Mm -hmm. 10 дена и след това дойде за 2 седмици кемпа миналата година за европейското. Помня. Ами, значи всички имаха възможност да дойдат да потренират с него. Mm -hmm. Нали, не беше някаква символична такса там, 15-20 лева. Аз урок, взех частен урок. урок 15-20 лева с, с, него да играеш, да тренираш всеки ден. Никой не сме спрели, никой не дойде от нито един от другите клубове, но всички си мислим, че ние живеем в един някакъв балон такъв, който е изключително иллюзионен. Той, той не съществува по принцип никой не го интересува този балон, все едно някой си направи балонче с хубава буба, никой не го интересува, Балонът е много по-голям и ти не, дори не можеш да стигнеш до края му на този балон. И Марангони дори не е близо до този край, за да можеш да ти се сравняваш с него, а той те смазва. Така, че То това, кое което ти кажеш: е заблуда за нивото. Заблуда за нивото, което е много кофти, защото ние сме единствените, които според мен са така критични но сме критични не защото не обичаме да бъдем добри или да бъдем напред или как кажа, или мразим някой. Не, напротив. Просто смятам, че като си реалист за нивото, което се случва, за нещата, които правиш, за клуба, който развиваш и за хората, които следват под някаква форма, може да му дадеш едно от най-искрените неща в бразилското джицу, а то е да те зазими и да те смири до такава степен, че да си кажеш, окей, харесвам това, много ме кефи, искам да стана добър, но не съм много добър в момента и трябва да си положа усилията, които са необходими. Това е като да отидеш на изпит, кандидат студентски, да изкараш примерно двойка. тройка или четворка ага. и ти си викаш, аз много добре знам и след това да положиш усилията и следващия изпит да изкараш примерно малко повече или да го, или да го пръснеш. Нали? В смисъл, наистина да спечелиш да покажеш да. уменията, които имаш. И защо? Да те провокира да, да търсиш и да развиваш себе си, Точно, а не да си така. мислиш, а аз съм си много добър и това си ми е много. Да бе, не, имам. ние, ние имаме исторически, а, дори ММА ни е, за съжаление, до голяма степен по този начин. Имаме изключително много звезди и много хора, които са помогнали ММА да се развива в България, но ние си останахме първи на село. Това е истината. Ако искаме да се развиват тия спортове, хората трябва да са реалисти. А реализма се получава като ходиш да, да, да сверяш часовника, викаш тези хора да тренираш редовно. Не звезди. Пак казвам, ние нямаме нужда от звезди. Темата беше провокирана на, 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 в контекст след, след семинар с Филиппе Пена. Семинар с Филипе Пена беше изключителен провал към семинар. Защо? Защото беше кратък, за разлика от това, което беше обещано. Той направи наистина много хубави техники, показа много хубави неща. Но беше кратък, беше, е, е, с ги беше 45 минути, не е 55 минути, но ги беше под 40 минути, нали, за обещаните 2 часа в едното и другото. Направихме си по една снимка, побори се с хората, е, имаше някакви е, съмнения, че едва ли не ние сме, ще му се опънем, той не се изпути. Нали? И още тогава, като си говорихме, най-голямата полза беше за Сашко е, от Варна. И аз съм супер щастлив, че той беше на този семинар, защото можеше наистина да играе с човек, който е активен, спортист, състезател. Професионален. професионален нали, Наблягаме на тия mm -hmm. думи, близко до неговата или същата като него категория. Това е, това е наистина шанс да видиш за какво става въпрос. Да, истинското ниво. Истинското ниво, за да го усетиш. Да. Много е полезно тия неща. Тук не става просто дали може или не може. Сашо да. е страхотен състезател, да, да. доказва се през годините и е постигнал изключително големи успехи за нашето ниво, откъде сме mm. тръгнали mm. Нали, с половин зала деце, казва, и никакви условия, от гледна точка на количество хора, които да преподават и все пак има немалки успехи, но това нещо не мога да. виж всеки ден. Да. Аз го гледах, аз гледах среща на AGP тура в Букурещ на Сашо и всъщност там този печага спечели AGP Лондон същия. Ов, как кажеш? видях, че аз... е загубил... Ма то е да. много трудно. Значи Belt, че, понеже... Първата година на Black да. Belt е изключително трудна. В смисъл, да. ако искаш да биеш, ти трябва да си ели бил, а, както ги наричат, сенбек колан на предните или да имаш някакъв голям късмет. Мисъл, аз лично смятам, че тези хора като него са единици. Сашо е един от най а постоянните хора, които се стезават, които се опитват, които си градят mm. играта mm. и които имат напредък. В смисъл те са наистина България не мисля, че има друг, който има такъв, такъв напредък като него. Технически говоря. И въпреки това изисква изключително много смелост да отидеш и да се тестваш с това ниво, защото депресиращо. Мисля, депресиращо е да Донеден ден да си печеля почти всички, всички турнири и сега отиваш и играеш с някакви хора и те, те бят. Mm. Но е правилният начин. Няма друг. Единственото е, че хора, които са след нас, хора, които са ученици на Сашо, хора, които по някакъв начин са взели нещо от мен, а пък аз съм взел нещо от Марангони, па Марангони е взел нещо от Кайо. Това е единствения начин потенциално следващото поколение да бъде това, което в момента в Америка вече е трето-четвърто поколение. Ние го нямаме и не можем да се сравняваме с него. И е грешно да си кажем с единици победи, било то на турнири mm. или не, mm. Mm. че сме близо до това ниво. Заблуждаващо. Ами заблуждаващо е за всички. Защото иначе ти си живееш пак в някакъв балон, който той е иллюзионен. Не той не съществува. Да. Защо и казваме всички тези Да, имаш, да, защото, е контекста за вчера. Защото контекста за вчера е, че а, свърза се с нас Себастиан Родригес. Себастиан Родригес е в момента на 26 години, ако не се лъжа. На 9-5. В смисъл, <laughs> да кажем сега така, малко е забавно, но това е положението. Който тренира на дневна, всеки дневна, месечна многогодишна база mm. с юнити jiu които са а, част от Сисиро Кошта клана. Юнити по принцип беше академия, която се създаде в Нью Йорк mm. от Морил Сантана. Един от пак големите звезди в джуджицото, който вече е така доста по напреднал възраст, но въпреки това много сериозен състезател произвел много World Champions mm -hmm. и юнити са известни с това как техните сини, лилави, кафе кафеви коланчета обикалят Европа с идеята да тероризират к к к турнирите. Мисъл, аз изпомням в 2018 година, когато бяхме на европейското No а, тогава Ванко стана трети на No Адолт. Сашо стана трети на а, No В oh, да не беше и Той Adult или Мастер Лан. Whatever. Аз станах първи на Браун Бе от Мастер mm -hmm. Лан. Това беше първият но Ги по-голям медал нали, за нас след Лилав Клан. Тоест на Лилав Клан имахме някакви успехи след това. Аз печелих Рим Оупен, което е втория най-голям турнир в Европа mm -hmm. с Ги след mm -hmm. Лисабон. Mm -hmm. Там има най-много хора. В 3D на е турнира. Mm -hmm. Сашо спечели а, Рим Оупен в неговата категория на Лилав Клан. Ни ние постигнахме немалки успехи и аз си спомням с просто с, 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 с по какъв начин а, Талисън, а, Джона Саргес, всички юнити, лилави, и кафеви, коланчета, какво праеха Те спечелиха всичко, абсолютно всичко, която имаш категория от техните те бяха там първи и какво означава това? Това означава, че тези хора освен, че печелват големи турнири, вече на високите нива говорят и Лисабон и Уърлд. Те захранват. Те ходят и обикалят Европа и спечелят почти Не. всичко, което могат да хванат. Тоест, това са някакви професионалисти, ултрапрофесионалисти, още от деца. Предишната зала на Юнити беше в един апартамент в Нью Йорк, в който бяха бутнали три стени. Вътре влизаш, буквално влизаш в входната врата и започва татамито. Не по-високо, не по-широко от малко по-широко това, което в момента хората виждат. Wow. Име коридора, който продължава, примерно, да кажем, 15 метра, т.е. това ти е залата. А не си го представяш. сега. от тук се е едно 15 метра ти е на нали, нита И след това има едно малко по-широко такова, понеже коридорът те води в едно, което е малко по-широко. Примерно, да кажем, още един диван да добавиш, mm. което е едно по-широко място, и това е залата. И тези момчета и момичета деца без значение започват сутрин в 8 7, 8 и цял ден до 9 са там. само това правят. Значи, а, uh, Жуал и Пао мял те там израснаха деца вика. Там спяха по цял ден. Само това правих. Uh, Тали там. Uh, Джона, Джонас, който, за който споменах mm -hmm. там. В смисъл, това са всичките профи спортисти, които с това се занимават. Та въпросния Себастиан Родригес тези години отива в Юнити, след като губи, а, преди малко четохме с тебе историята yeah. му, губи световното, BJJ Heroes има, има профил, губи на, на Син или на Лилав губи много бързо. Това и решава, че ще се премести от Коста-Рика, защото той е родом от Коста-Рика, да, да тренира с тях. Това е вече няколко години е тренирал там, 4-5 години. А, и един от топ хората в Юнити в в момента е Черен клан, вече от май месец, ако не се лъжа тази година. Пусна съобщение, някакви recommendations да, да препоръки да тренирам с някой или ако някой иска да тренира с мен, България. И това се случва не вчера, сряда, значи вторник вечерта. Къде го пуска това съобщение? Е в Instagram. Okay. Аз не го, следа, а, не го следях тогава, тъй като профила на Кубани. А, аз имам и друг профил, но основно а, профила на Кубани следи хора, с които. No. Са свързани и но не всеки втори. Тоест mm -hmm. не, no. нямаме толкова много following uh, no. акаунти, колкото нали, нас ни следват. И получавам съобщение от Камен. Абе, Себастиан Родригес. Да, камен Матов. Е да, Търси нали, къде я тренира. Аз му писах, нали, че евентуално мога да дойде при нас. След което Себастиан изпраща съобщение и почваме да си говорим. И той mm -hmm. каза, аз съм в България, изпуснах си полета. Тоест нещо ми канцелираха полета. Тоест това случва за вчера предишната вечер, На ага. да, 9-10 октомври. Mm -hmm. Мене ще бъда в България една вечер. Ако искате, мога да направим някакъв воркшоп. И аз само казах, викам, виж, много е трудно в момента да предгрупираме абсолютно всичко, защото ти искаш да дойдеш в огромен а, а, ден за нас, сряда. Мисля, има много класове, вече са сетнати, хората си го знаят, направили си графика. И в един момент аз им казвам, ме вижте, сега ще дойде Себа... тук Себащен Родригес, никой не го знае какъв е, никой не е виждал за него и така нататък, да прави семинар, нали, дайте някакви пари. Може би ще да има успех, т.е. да го напълним като. Mm. Но от друга страна, това означава да провалим немалко не хора тренировката. И аз му казах, че в момента не можем да правим workshop, защото си имаме график, който си е по-важен за нас, тъй като нашите ученици са хора, които тренират всеки ден или през ден и сега ти да им ги вземеш за да си направиш кефа, не е честно. Мисля, не е редно според мен. Да. Плюс, както казах, ние не се нуждаем от системно а, звезди, звезди, които идват да ни да. правят семинари. Тоест, ти не го познаваш, не го знаеш да. играта, не го знаеш как се държи, какво знае, как играе, така нататък. Само си гледам някакви филмчета, знаеш, че има някакви успехи, ама това не е достатъчно. Не, да. И той каза, окей, разбирам, наистина беше шорт нотис, но аз ще дойда все пак да тренирам с вас. И дойде вчера вечерта, супер възпитан, а, показах му залата, преоблечи се, застана до татамито, докато не го поканихме не влезна на татамито, без значение, black belt, не black belt, world champion, не world champion, въобще, а, просто етикета се вижда, когато човек е възпитан и когато е наистина смирен. Какво? Какъв е? И ние нали, къде сме първи на село? Как се държим? Не става. Просто трябва да се виждат тия неща, за да ги разбереш. Mm -hmm. Иначе ти си живееш наистина в някакъв иллюзионен свят, Ам... миналата година е спечелил Пенемс. Ги и ноги. Мисля, това е огромен турнир. Това е силно втория по големина турнир в Америка след Уорлдс. Там наистина, който спечели Пенемс и след това Бразилия нещо, е вау. Различа вау, вау. Mm -hmm. Защото да спечелиш, бразилците да спечелят Europeans не е чак толкова вау, тъй като нивото yeah. в Европа като цяло е много по-низко. <laughs> Наздраве. И заговаряме се, супер впечатлен от залата. Вика, аз съм обикалял а... цяла Европа, бил съм къде ли не. В цял свят съм пътувал, все пак mm. обикаля. Вика, това е една от най хуите зали, които съм виждал някога. В Европа със сигурност е най-хубавата за, която съм бил. Има mm. и хубави, други хубави, но тази е много-много хубава. А, което ни беше супер впечатляващо за него. Има да, вижда се, че има два класа, структурирани, показват се, много, много хубави техники от модерното джуджио, и то по много технически изпипани добър начин, защото Влади вчера преподаваше 50-50, Ласо, Ласо Спайдер Свип, което беше. Супер трудна техника и. Този човек ти дава някакъв, как кажа, някакъв комплимент ти прави. Да. Без да има никаква файда от, от теб. Да. Защото ти нито си го организирал някакъв семинар, даже той е на гости. Участва, прави техниката наравно с нас, след което направи спаринг и без много, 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 да се напълва. <съща> даде възможност на хората да разберат, че ние сме. Много, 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 много далеч от световното ниво. И това е голата истина. Колкото и да ми е тъжно, колкото и да, да, да по някакъв начин да го. А, трябва да го призная, аз също съм част от този процес. И колкото може да, някой да, обвиня, да бъде обвинен, толкова мога и аз да бъда обвинен. Mm. Но това е позицията ни в момента. Тоест, ние сме положили усилия да достигнем все пак, според него, впечатляващи размери, добро техническо ниво. Говорим за нашия клуб, не говоря за останалите, защото той не ги е виждал да. и може да спекулира. И да потренира с нас, като любители. М -м. И свършва тренировката, при което той успя да играе с 1, 2, 3, 4, 5, 6 кафе и колана. Един син и мен. Мисля, това е успял да направи. Значи, uh, 89 спаринга. спаринга. Mm, да, изпоти се, ама защото беше топло. Мисля, не беше много трудно за него да прави каквото си иска. Хората, които играха, най дея по-мятващо си, така нататък ги събитна по два пъти. Останалите, които играха технически и които се опитваха да правят някакви неща, не ги тапна, но ги доминираше през цялото време. Той е 83, 4-5 кг, грубо. И сядаме с него да си говорим и той казва така. Супер впечатлен съм от залата, ясно. Mm. Супер впечатлен съм от това, че все пак се преподава технически mm. модерно джуджето, което аз виждам в моята mm. зала. Mm. Видимо е, че нямате състезатели. Мисля, нямате професионални атлици. Това означава хора, които да дотиват да и два часа да се избиват. Няма професионални състезатели, които това да правят по цял ден. Тоест, тук са по-скоро. Хора, които са кеф на джицу, които тренират за кефи, които са нормално работещи. И въпреки това, за него беше супер изненадващо това, че тези хора играеха с реакции. Тоест те търсиха да, игра, да играят. Mm. Не се пънеха, не се мятаха, mm. не са хора, които искат да се докажат, просто и само единствено на нали, да запазят резултата, ами са хора, които опитват. И когато опитваш, шансът е контрира някой по-опитен. е... Има го. Огромен. Да. Мисъл, увеличава се и това е, и това е правилния, правилния подход, ако искаш да се научиш от играта. Защото той каза така, при нас Unity е 80% от стезатели и 20% от някакви любители. Нали? И след да. това, имаш примерно 5 човека, които стезат редовно и останалите са любители. Ти не можеш да имаш очакванията на, на това ниво. Дори в България всеки клуб, да кажем, ние се състезаваме, Да бе, всеки клуб се състезава, В България има клубове с доста успехи по стезания. Ма това какво означава? Нищо не означава. Да. Е, е отговора на въпроса. Защото в тези места по един, двама, трима се стезават, но останалите са да. любители. Тоест ние сме нещо като страна футболно джудже. Ние сме нещо като Люксембург срещу Холандия, Бразилия, Испания. Даже бих, бих си сравнил по-скоро. Ние сме като... Защото И... ам... там нали, са да. непрофесионални Изграх. футболисти, ход на стезани, играят, ама разликата е огромна. Огром. Да. Ме, ще кажа Северна Македония, но ще стане много Те, голем, брат, да. те са много добри. Македонците са много добри. Те да. бяха. Да, да бе, знам, че бяха, на... Ама, нали, в сравнение с нас, да. Но ти говоря, че да. представи си тях, и след това сравняваш някакъв кулен отбор като Испания, Франция, Не. Португалия. Нали? Да. Ами съжалявам, ама ще трябва малко поиграете момчета. Горе е такъв, такъв, е момент. Ти мога ги биш 10 на 0, ама за да държиш Не. все пак ниво, ще ги биш 3. И след това ще си разцъкваш. Тук е също. Mm. Значи, тук имаме, в България имаме клубове на хора, които бяха промотирани без никога слали ги. Ама това е смешно, ти не можеш въобще да се сравняваш с това ниво. Как може ние да си кажем, че сме близко до това ниво, при че ние не сме пипали гито? И този човек тренира от 8 години с 100 професионални състезатели, които има всяка една категория. Тали съм спечели дабл супер гран слем на всеки един uh, uh, кланите си. Това означава blue belt, weight and absolute на петте турнира. Yeah. Пърпъл белт. И пак. Да, а, всъщност не, без абсолют. супер Гранд слайм означава, че спечелваш твоята категория на European, Brazilian Nationals, Pan Ams, Worlds и World Pro Abu Dhabi. Петте турнира. Мисъл, и, и, или, или, това е Гранд Слем, пък Супер Гранд Слем и ADCC. Това го направи Кобриня по миналата година. Мисля, той спечели тези на неговите категории на 37-8 плюс ADCC. Тоест, това е супер гран сайм, а Grand nah, Slam да Slam е... от или на мастер? Надалт как? Вау! Oh, Надо... wow. от. Така. Значи, ето, значи, Grand Slam. Grand okay. Slam е да спечелиш. После имаш едно, което е, ако спечелиш... От... трябва как точно ги формулираха, но те, mm. примерно, имат... Кинан успя да направи това нещо в кафя в колан, да спечели Absolute Weight на големите турнири, което е мега вау. И следващото, което е нали, Grand Slam, което спечелиш петте големи турнира на твоята категория. И супер Grand Слем е да спечелиш и ADCC, което се случва първо на всеки две години максимум. Тоест ти трябва в годината, в която има ADCC, едно да си класиран, две да спечелиш и три да биеш всички останали турнири, които са с ги, освен, освен това единствения no всички останали с ги. И това означава, че ти в останалата част от годината се готвиш с ги и в един момент спираш да тренираш с ги, взимаш ноги, no Ставаш еди си си продължаваш ги, защото ти можеш да довършиш годината. What the fuck? Мисъл, ние трябва да сме много, много, Добре, много Добре, какво да с направим, Боби? Смисъл... Ами, а, а първите да нещата, се развива като... бързинското бразилското у нас... Да... То се развива, аз не казвам, че не се развива. Просто казвам, че трябва да сме реалисти. Аз не, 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 не обвинявам никой. Mm. Истината е, че аз съм честен спрямо себе си. И знам, че ние имаме много хляб да ядем. Не означава, че не мога да обичаме джуджицу, да го развиваме, да страдаме за него, да се стезаваме, да се опитваме и така нататък, да постигаме успехи. Те нещата не са зимно изключващи си. Те са допълващи. Тоест да, .е. да нямаме нереалистични очаквания за нашото ниво. Разбира се, но това не означава, че не трябва да се стараеш да учиш повече. Т.е. ти трябва да, за, за, да, да притъпиш това чувство на а, величие, което си създаваш иллюзионно, защото ти се сравняваш какво с, с турнири в Белград и с турнири в Румъния и някакво а, участие на европейско първенство в Лисабон. Добре, супер. Само, че момчето вчера си говорим и той ми казва. Ами да, то в Европа има 3-4 черни хора, които са много добри, всички останали са абсолютно... Те са много далеч от добрите. А пък тези 4-5 човека, които наистина са 4-5, mm. е Еспен, а, Томи, Тарик и м, има, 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 има и два контравършов хора, които не, не че са лоши, просто не са винаги толкова успешни, колкото тези тримата в Европа. И всичко останало може просто да забрави. И тези хора не са близо до това, за което той ти говори. Защото да, да. Е онзи ден е бил Еспен. Разбираш Еспен е черен клан от, от 6 години. Това мчез има сега черен клан и го бие. Е, добре. Са, аз съм виновен, че нивото в България е ниско. Не, не съм. Ама не съм и причината да бъде толкова високо. Mm -hmm. Защото ние трябва да си следнем на газовете и да почнем да работим за това, което е необходимо. Трябва да всеки от нас да се търси знания било то онлайн, било то наживо с семинари и части и така да. нататък. Да тренираме редовно, било то ам, за стезание или не, но да тренираш редовно и да стезаваш те са взимно свързани неща. Mm -hmm. След това, трябва да се опитваш да учиш нови неща, т.е. да дрилваш. Да дрилваш нови техники, които можеш си взел по номер едно, което казах, онлайн или наживо. След това да имаш хора, които да те гайдват в това учене. Тоест, това са хора, които вече са минали номер едно и евентуално номер две. Mm. И въпреки това на местно ниво, говорим европейско, ние сме назад в знанията. Защото това е нивото, официалното ниво е okay, такова. Okay, okay. И след това, ако имаш възможност да ходиш и да обменяш опит, като живееш, спиш и тренираш с хора от нивото на този Себастин, mm. който вчера, вчера ни беше Спорт. на гости. смисъл. Много е тъжно, че всичко това нещо звучи като не, ние пак се не се оценяваме, ние се съмняваме в себе си, ние сме много ниски, като как се казва, като самочувствие и така нататък. Това са никакви супер бу булшит тъпоти, честно. Да, да, обективно тук е ранглистата и кои са най-добрите в света и ако ние не можем да отидем и да се премерим с тях и да сме на тяхното ниво, по-броя да си мълчим. Ами да, защото приема това че сега гледайки, че той тренира, играе на middleweight, това mm. е 8-2. Ами, много тъжно за него. И казвам ти, е наистина много сериозно. Той тренира и е тренирал с хора, които са вече световни шампиони, станали някои от тях на Black Belt. Талисън стана а, ноги Black Belt, World Champion, European Champion, като би текущия а, Black Belt World Champion, Брумъв Син, бил в Лисабон миналата година. И това, въм, че е тренирал с тези хора, в продължение след в последните 6-7, не знам колко години е там, но от 8 години тренира, полови, повече от половината е при тях. И на ния турнир с Джонас Грейси е загубил. А Джонас Грейси е дори не е световен шампион на, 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 Black Belt, European Champion е на Black Belt, но пак казвам, да станеш European Champion е най по-лесно, отколкото да станеш uh, Pan, Am, World, uh, Pan Am Champion, mm. World Champion и така нататък. А uh, след това следващия в неговата категория, който влиза в Middleweight е Uh, Тайнан. Тъжно. И аз му викам, нали, знаеш че в Той е така, мен, I know, I know. И смисъл, нали, и, и той какво казва? Искам да играя с тези European Good Black Belts, mm -hmm. за да мога да друпам confidence и евентуално след това да се стрема към следващото mm -hmm. развитие. Mm -hmm. Но ще бъде адски трудно. Защото в тези категории са огромно-огромно количество... Просто велики хора, наистина много, много добри. И ние можем наистина само да се учим от тях, да гледаме на тях като някаква цел, но ще ми извиняват абсолютно всички, които имат... Аз съм даже готов, който смята, че не сме на това ниво, да седнем и да направим дискусия и да, да видим фактите, защото фактите не лъжат, цифрите са цифри. Ти можеш да си кажеш, аз знам много, бия тези, бил съм този, добре, съгласен съм, но аз играх вчера с това момче Себащен. Той не се е напълно много. За мен е трудно, освен mm -hmm. че имаме разлика в категориите, имаме огромна разлика в нивото. Ама ще кажа, че ми беше 20 пъти по-трудно, без да се напълс, майки. Какво става за, за него? Мисля, нали не разбираш? За, за, за каква разлика става просто? И, и след това ние си казваме, ми, много сме добре, напредваме, чужитството джи се развива. Да, развива се. Ама ако ние вече карат с постоянна скорост 140, ние набираме скорост и в момента сме към 60. Разбира и ние не можем да скачим върха, за да тръгнем надолу и нали? съответно да се спускаме. От всичко, което казах до сега, понеже звучи много песимистично, бих казал следното. Допира с такива хора е по-важен, отколкото чужитството джи звездите да тренираш с това момче една седмица е много по-смислено, отколкото да имаш семинар с, Филиппе Филипе Пер. Е, това ти е близкото ниво, което ти позволява да стигнеш по-бързо на него. Едно и две, това е реалното ниво, което се сблъсква всеки, който иска примерно да стане потенциален World Champion. Наре? Защото звездите те вече са амортизирани, отекчени, изморени, пазят се, пазят се търсят не. пари основно, не. което го разбирам, защото ти като си бъскал 20 години и си вече на това ниво, не. ти не искаш сега да се хабиш по същия начин, както това момче иска се докаже на сцената, не, защото все пак той е черен клан от 5 месеца. Тоест, много по-реалистично е ти да играеш то човек и да, да, да се учиш, отколкото с някой от величета на другите. А, затова Оптимистичната част е, че ние явно обичаме джуджито, след като все пак полагаме тези mm -hmm. усилия. Говоря всички, които се занимават по една или друга форма в България. Mm -hmm. Ам... Канат се все повече такива хора. Все повече хора пристигат, гостуват на куловете, седат по-дълго време, тренират с тях редовно и така нататък. Което според мен е много важно. И а, тази обмяна на опит ще донесе само единствено възможност сверяването на часовника да бъде. Едно регулярно и две здравословно. Защото Спой. като си сравниш с часовника а, и както викаше Баба ми едно време, Бог е прости жената, си корди съм всеки ден, той е верен. И той показва точно. Мисля, като го навъртиш, като знаеш, че няма да спре, no. всичко е наред. Иначе, като спре, ти почваш да си мислиш сега, ден ли е, нощ ли е, добър ли съм, не съм ли добър. И тогава, както си говорихме с тебе, Дънин Крюгер no. се е за Силва, no. No. ставаш му братовчет, брат, баща. И в един момент ти си мислиш, аз съм много добър, ама реално си много далеч от истината. Mm -hmm. Така че за мен е да, депресиращо е да играеш такива хора, но е много мотивиращо, че едно, и те са били на твоето място в някакъв момент, и две, има какво да търсиш, имаш допир до mm -hmm. тези хора. А, преди един месец, не, преди две седмици, не знам колко време е бил при този мъчей, за който споменах, Момчето от Варна са му на гости на Мачей. Мачей идва в България да. да показва техники. И това е супер. Мисля, така, така трябва да се прави. Това е единствения начин да бъдеш реалист за уменията и за знанията си. Всичко останало е просто бием се в градите, трупаме някакви фоллоуърс, пишеме някакви неща. Неграмотните си казват, о, значи тук са най-световно добрите. И живееш на едни други лаври, дето малко, според мен, това е опасно нощ с две острията, което ще доведе само единствено до като удари теж камък, камъка за първ път, да. <звълзръл> ще се чуеш откъде е паднал наистина. Какъв то камък? Аз не мога понеса. Някак да го издържа. <звълзръл> така че за мен това е много, много хубаво. Вчера имаше хора, които при нас изненадаха. Едва ли не е как може някой да дойде тук да ни бие. Ама как не? Той е, в че той се старае да влезне в топ -тен, и след това да, да, задържи това в място и постепенно да стане топ 5 и постепенно евентуално да има призови места а, да стане първи му е последната част от аджендата. Мисля, колкото и да казва, искам съм урал чемпион, той знае, че по път има много път да извърви. Mm. И, и не е честно. Смисъл, на е Да, тук всъщност а, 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 бот е в Ботев Пловдив да се сравнява с Барселона. А, ми съжалявам, не. Мисля, ай да, ай сме, yeah. да сме сериозни. Няма как да стане. Супер. Ами да, напълно съм съгласен с тебе. Много, много яка тема и се радвам, че така си провокиран, защото си лечи, че а, доста, доста неща каза Боби. Аз тук нямам какво да добавя, защото ами, аз съм само аз, от А, Аз искам само да, нали, защото м последно да завърша, да. казвам ги тия неща, защото все пак нас ни гледат хора, а, които тренират, не само от нашия клуб, има и от другите клубове. Гледат ни хора, които със сигурност допринасят нивото България да се вдига. Аз съм твърдо за това да има повече кулове, спорта се развива, да има интерес, да тренират повече хора. Но трябва да сме обективни, защото иначе рискуваме да поемем в грешната посока и да изкривим това, което всъщност са постигнали хората преди нас. Да. Така че всеки един от нас от син до лилав колан не трябва да бърза, трябва да учи. От бял до син клан не трябва да бърза, трябва да учи. От лилав до кафяв колан не трябва да бърза, трябва да учи. Да да И не случайно при нас коланите би трябвало, това е абсолютно мое мнение, не ангажирам никого с него, но, но, както виждаш имам някакви, някакъв опит, който съм натрупал, е, че при нас коланите не може да се взимат бързо за съжаление. Това може да стане за следващото поколение колани, което ще дойде. Може да стане за последващото поколение колани, което ще дойде. Тоест, това, което момчето е постигнало 2019-та, печели ноги uh, Пенемс no uh, и Europeans, ноги uh, no на Лилав Куан, uh, някои от тях и Бразилия Нешнос, на Ливав Куан 2019-та. Днеска е 2021-та и той е Черен Куан. И е спечелил следващата година на Пенемс на Браунбелт, ноги и ги плюс останалите всичките турнири, които са American National и така нататък. Значи, това нещо е невъзможно в България. И това трябва да го приемем. Трябва да спрем с раздаването на безмислени колани, само за да задържаме хората в залата. Защото това е основно обвинение към нас, редовно. Само, че нито един от хората не е попитал Абе, вие този човек като го промотвате и то другия като го промотвате и то другия като го промотвате, кога са почнали да тренират? Не, защото Росен взели на сега, ама той е един от 5 години на син. Тоест, ако 5 човека като Росен вземат сега, това не означава, че ние даваме лесно колан. Това означава, че ние даваме бавно колан на 5 човека, които сме ги задържали 5 години. Това е усилие, което никой не вижда и всички гледат само парчето плат. Тоест, колкото по-често, по-рано спрем с раздаването на самосиндикални колани, само за да държим хората в залата, а търсим знания, Колкото повече сме допир с такива хора, с такива момчета, като този човек, толкова по-вероятно е наистина някой ден да имаме а, високо Абсолютно. Това е, това е моето мнение и за съжаление то не, няма да се хареса от всички, даже от повечето хора няма да се хареса, но пак казвам, готов съм някой да ме обори с тези, mm. за тези твърдения, ако стъкне причини, поради които това нещо да не е вярно. Иначе 100. всичко останало е просто една, а, един голям фарш. Ами аз ти разбирам аргументите и съм напълно съгласен, че знанията и опита трябва да, да бъдат налични, за да можеш да имаш каквото и да е ниво на цветно, а, ниво на, на джуджицу. И самия аз се наслаждавам на процеса и бих се радвал повече хора да го правят заради самия процес, дори да не искат да се състезават. Да, но... и, и другото, което е, че пак опираме до един основен момент. Ние сме си оговорили с теб mm. и с Ванко. Кое е по-важно и кое, е, кое се слага първо? Кокошката или яйцето? Тоест, турнирите ли са ни най-важното нещо, което има е в България? Медалите ли са най-важното нещо? Не или да има знаят. трениращи, или да има зали, които да се mm. развиват и да учат правилно. Mm. Малко е. Някакси си това е избягва от а, полезрението mm. и според мен е, такъв тип събития и разговори само допринасят да хората да всъщност да вникнат в тези неща, защото не всеки има достъп. Вчера е тренира само с нас. Да. Нали? да. А, няма как да го, да го мултиплицираш във всички места едновременно и хората да имат този опит. Супер. Благодаря ти, беше много темата. Благодаря, надявам се, че хората им е харесало и който има въпроси, Отдолу в коментарите в YouTube или ни пишете а, на Инстаграма, Боби ще ви отговори където, където ви е удобно. Ще да, и ако да искате да ни отговорим. виждате Spotify, пишете на Spotify. Че... <laughs> Последвайте ни първо в Spotify. Че ни че сме много готини, че и сме играли в предблока да. и в YouTube също. Последвайте ни в YouTube и в Spotify, ще се радваме ако това ви е харесало и искате да станете част от джуджицу културата, заповядайте на два безплатни урока в този джуджитско. Да, следващия месец до година следващия безплатен месец до година. А, ще радваме да се видим в Панагирище или на AGP Tour, така че. Да, но не затворят само. Да, надяваме оттогава, се да не затворят. Се надявам, че ще успеем. Пазете да се, да бъдете здрави, тренирайте редовно Ус. и ще се видим следващата седмица. Ус.